намирате в моят канал и сега ще ви покажа... чакайте. Сега ще ви покажа как да влезнете под земята. Ето, както виждате, аз не съм влезнал, но съм си обзавил, така да започнем. И ето, взимаме това легалце, слагаме ето тук, скачаме и идваме тук. Така, ако ви е харесало видеото, всъщност това беше от мен, защото нещо бързам. Това беше от мене и ако се... Това беше от мен и ако се чуете защо е по-рано накачих видео, защото цял ден бях по работа. Така, чао, че ще ми започне един филм, мой много любим. И там... Добре хора, ако ви е харесало видеото, се абонирайте и цъкнете лайк бутона, да не изпускате да не изпускате видео от мен и чао!